Знаете ли какво е да излетиш, когато всяка една секунда е ценна? Днес ще ви срещнем с екипа на България Heli Med Service. Пилоти, медици, техници, хора, които всеки ден се борят рамо до рамо в името на човешкия живот. Ще ви покажем как минава един ден в техния свят и какви кариерни възможности предлагат за новото поколение пилоти на медицински хеликоптери. Изпълняването на мисиите ни е изключително комплексна задача, която зависи както от пилотския, така от техническия, от медицинския състав. С които просто трябва във всеки един момент да сме в абсолютна симбиоза. Трябва да се синхронизираме чудесно, за да може да си свършим работа качествено. И да работим като наистина една добре смазана машина, защото в противен случай застрашаваме живота на всеки един от нас. Всички осъзнаваме, че този вид дейност е екипна работа. Всеки на всеки помага, за да можем да отреагираме по най-бързия начин. И със сигурност правим така, че шанса на съответния човек да се повиши драстично. В сравнение с това нас да ни няма. За годината и половина, в която сме в експлоатация, категорично помогнахме на доста хора и смятам, че след всяка една следваща мисия обществото разбира каква е значимостта на нашата дейност. След подаване на сигнал за мисия, около 5 до 10 минути най-много може да тръгнем. Ние получаваме някакви координати, тръгваме с някаква неизвестност къде отиваме, но с и ясно изразеното съзнание, че трябва да отидем и да помогнем на човек в нужда. Мисията ни да помагаме на хората да спасяваме животи е много движеща за нас. Разликата между земната и въздушната бърза помощ е от земята до небето. Работата в болницата и работата на хеликоптера няма нищо общо. Тук нещата се случват по малко по-специфичен начин. Условията са други, пространството за работа е друго. С хеликоптера имаш много външни условия, които шум, вибрации, доста повече трудности има един медицински персонал да обслужва един пациент, да го реанимира. Какво е необходимо, за да станеш пилот? Първо, желание, мотивация, реална представа за целия процес и много търпение. Когато имаш цел и преследваш дадена цел, важното е да си упорит, че ще има трудни моменти, със сигурност е така. Но не трябва да се отказваме в този момент. Мога да продължава напред. Вече има в България място, където могат да се развиват и да показват това, на което са способни. Категорично мога да заявя и не мисля, че ще бъде пресилено, че опитът, който притежаваме, е изключително национално богатство. В момента това, което се опитваме да направим, е да предадем този опит на хората и по-специално на младите колеги, които идват след нас. За мен тези млади хора трябва да бъдат в България абсолютно задължително. И аз лично съм човек, който много бих искала да помогна в това нещо. Просто трябва да се обединим и да продължим все така напред. Така че бъдещето ти първо предстои. Започнахме вече обучаването с външен товар, така наречен Human External Cargo. Те първо предстоят хубавите неща за Хемс, така си мисля. Хемс за мен отдавна е станал така моето амплоа и аз съм се отдал изцяло на тази работа и съм се отдал със сърцето си, с нищо друго. И я върша с удоволствие.